Здравейте! В днешното видео искам да ви покажа какво е сфагнум мъх и всъщност за какво се използва той. Като всъщност сфагнума той има изключително много приложения. Може би бих казала, че това е едно от любимите ми неща, субстрати, с които отглеждам растенията, тъй като той има изключително много различни характеристики и ползи в градинарството и най-вече се използва в отглеждането на стайни растения. Като едно от първите и може би най-хубавите му качества и неща, за които може да се използва, това са мъхистите колци или още Moss Pulse, като ето тук зад мен на моята прекрасна монстера, която все още е объркана, но няма значение, може да видите за какво става въпрос. Това е въпросният Moss Pole. Moss Pole всъщност представлява мрежа, която е извита във формата на цилиндър и е изпълнена с сфагнум мъх. Сфагнум мъхът той има хранителна стойност, което означава, че когато растението пълзи нагоре по колеца, за разлика от другите колци, като например тези, които са от кокосовите влакна, върху които всъщност растението само се прикрепва, но не се вкоренява в него. В този случай растенията, които имат въздушни корени, както е монстерата, успяват да се преобразуват в водни корени, което означава, че вътре в самия колец той пуска водни корени, които последствие се вкореняват и се хранят от колеца, което означава, че дори ако хипотетично корените на самото растение долу в саксията, която не мога да дигна, за да ви покажа, но ще си представите, че отдолу има саксия, дори там корените да изгният, корените, които са нагоре по колеца, пазят растението живо. Пример за въздушен корен мога да покажа на моя сингониум. Ето това са въздушните корени. Ето тези неща, които пуска нагоре по стеблото растението. Като тези въздушни корени растението ги пуска с идеята да се прикрепят, защото тези растения в естествения им хабитат са катерачи. Те се катерят най-често по дървета и се прикрепят по този начин, чрез тези коренчета. Но, както е в случая ето това коренче, което е по-бяло и друг пример, който аз вече съм абюзнала, това е ето този дълъг корен тук надолу. Те могат да се преобразуват и във водни корени, които се вкореняват в субстрата. Сега, сфагнум мъхът, освен в този прекрасен случай, може да се, за да се използва за колец, в който да се вкореняват растенията и техните въздушни корени, може да се използва и както аз тук съм започнала този абюзмент на сингониума ми. Това е всъщност сингониум мохито. Той е изключително красив, изключително резилентен тип. Това нещо може да го гледа дори и най-смотания градинар. Тоест, дори да си в началото и да не знаеш абсолютно нищо, той е изключително прощаващ, не изисква нищо от теб. Може да расте и на по-тъмно, и на по-светло, и с повече вода, и с по-малко вода. Ако го забравиш 2 седмици да не го поливаш, по никакъв начин няма да ти покаже, че ти е сърдит. До момента нито едно листо от него не е паднало. Той вече може би 4-ти месец вкъщи. За това време има поне 4 нови листа. Те се забелязват. Новите листа са тези, които са по-зелени все още. И нямат... Те, че имат вариегация, имат, но тя не се вижда все още. Ето на този, например, вече започва да се вижда малко от вариегацията. Когато станат възрастни листа, вече започват да изглеждат по този начин и вариегацията е много ясна. Така, какво правя аз с сфагнума? Сфагнума, ето го, тук, долу, аз съм го използвала вече. Ето това е сфагнума, намокрен. Слагам го около въздушния корен с цел да стимулирам растежа му и да насоча също така растежа му, като аз в случая го насочвам растежа му надолу към саксията, защото искам ето тези тук горе, високите въздушни корени, да се вкоренят надолу в саксията, за да мога в последствие на пролет, когато растенията започват да излизат от зимния си период на спане, така бих казала аз, всъщност да мога да го срежа в тази област и да получа ново растение, което вече е вкоренено, а не се налагате първа да стои във вода и да пуска корени. Това е основната ми идея. Точно това е и причината този голям
колон на растението, който е тук, да съм го усукала по такъв начин, че да слезе обратно долу в земята и да може да се вкорени. Това е едно от хубавите неща на свагнума. Увивам го около въздушния корен и го намокрям редовно. По принцип аз съм много редовна с поливането, така че аз ги пръскам с вода, да ми спря, за да ви покажа. Ето го. Ето с чиста вода, а може и да има разтворен тор в нея, но не е задължително. Това в случая е абсолютно чиста вода, да не говорим, че е чешмяна вода, въпреки че моята вода вкъщи е изключително хорна. Повечето ми растения понасят. Има такива, които ги поливам само с вода, дъждовна вода, която си събирам отвън в една кофа. Докато вали, после я използвам, защото те не се поливат много често. Те се поливат обикновено веднъж на седмица. Сега в случая зимния период се поливат и на по-дълго време, например 2 седмици. Монстерата не е поливана от 3 седмици вече. Все още е влажна почвата в дълбочина, може би 2 см надолу, така че ще оставя поне да изсъхне на 3-4 см преди да я поливам, за да може да предотвратя гниене на корените през зимния период, където нейните жизнени процеси всъщност се забавят, както на всички останали растения, тъй като аз не мога да предоставя вкъщи среда, която да е достатъчно тропическа, така да се каже, в зимния период, а същевременно и слънцето е по-ниско и растенията разбират това и съответно влизат в период на зимуване, жизнените им процеси се забавят и не им се налага да се поливат толкова често и освен това да се хранят толкова често, т.е. да се торят. И за този случай поне вече 3 седмици не е поливана, може би още 1-2 седмици и тогава ще бъде полята. Той е поливан по същото време, може би преди 2 седмици, 2,5, нещо такова. Той също ще изчака известно време. Та за водата увивам мъха около въздушните корени и когато видя, че изсъхна общо взето, го напръсквам пръс и го умокрям по този начин, като гледам да не пръскам абсолютно навсякъде, за да умокрям почвата, защото пак рискувам да започнат да гният корените, които са в саксията. Гледам да се фокусирам само върху мъха, който е реално около въздушния корен, както в случая може да не поливам саксията 3-4 седмици, 5 зависи, но почти всеки ден умокрям колеца, за да може корените, които са в него, да не остават на сухо, защото те толерират да пресъхне мъха, но не толерират да стоят на сухо няколко дни. Просто ще преминат обратно от водни във въздушни корени и ще се обезмисли след целият процес, който ние не искаме да става. Така, какъв мъх ползвам аз? Какъвто и да е. Сега в случая, и това въобще не е реклама, взела съм този сфагнум. Това е нидерландски сфагнум мъх. Не знам каква марка е. Честно казано, този е различен от този, който е на колеца на монстерата, различен от този, който е в сингониума, от различни сайтове, който е по-евтино. Честно казано, мъха е като мъх. Абсолютно никаква разлика не забелязвам, нито в търговския му вид, нито в начина, по който се представя спрямо растенията. Честно казано, абсолютно едно и също. Няма смисъл, търси се най-ефтини от някои сайти, тъй като по магазините много често не знаят за какво става въпрос. Разбирам защо в България не са толкова популярни, всъщност не е толкова популярно използването на този мъх, или е популярно по-скоро между хората, които отглеждат по-екзотични растения, по-тропически, по-трудни за гледане в оранжерии, като им следят температурата, влагата и така нататък. И реално по-обикновените хора с по-обикновени растения дори не знаят, че това растение в момента може да започне да се вкоренява, монстерата в случая, да започне да се вкоренява в мъхистия колец и да става възрастно растение с по-големи листа, с фенестрации, защото това не са фенестрации, и да изглежда всъщност така, както изглежда в една тропическа обстановка, откъдето е дошло. Друг вариант и всъщност друг начин, по който използвам аз сфагнум мъха, така е ето следния начин. Това е кутийка пълна с сфагнум, в която всъщност съм наредила бебетата на оказия.
оказия. Тя се размножава вместо чрез резници, чрез малки бебенца, които пускат. Те са кормс се наричат. Тези малки бебенца, когато пресаждаш алоказията, са пуснати от корените на растението и приличат на малки луковички. Тези малки луковички аз ги събирам и ги нареждам в тази кутия. Затварям я, за да може постоянно да бъде влажно вътре. И я оставям на светло място. И давам 2 месеца и се надявам някоя от алоказиите да тръгне. В момента в нея има 7 или 8 алоказии, не съм много сигурна, луковички. Но много се надявам до януари, февруари месец да има поне 1-2 тръгнали, за да мога да ги покажа. И за да мога да се радвам на една алоказия поли, защото моята, майката на тези луковички, реши, че ще се самоубие общо взето, без никаква причина. Но това е алоказия все пак, така че не очакваме нищо по-различно от нея. Така, друг вариант за използване, съжалявам за шумкането. Друго нещо, което друг начин, по който всъщност използвам сфагнум мъхът, е за семихидро. Така, това е семихидро. Това, което виждаме, че стърчи от него, това всъщност е едно растение, което аз ще ви покажа негово братче, което всъщност не се намира в семихидро, се намира в вода. Ето това е един резник от Philodendron verrucosum, който резник, между другото, има доста така тръгнали малки коренчета свежи, както ги виждате. Връщам го във водата, за да не го тормозя и преминавам обратно към братчето му, който се намира в семихидрото. Това е семихидрото. Много е лесно, всъщност е елементарно като идея. На дъното се слага лека, това е керамзит. Всъщност леката представлява малки топченца от глина, които са печени на определена температура. Те са пориозни, могат да задържат както вода, така и хранителни вещества в себе си. Освен това доставят достатъчно аерация, тъй като, както се забелязва, има много големи пространства. Забелязва ли се, не се ли забелязва, не знам. Да. Има много големи пространства между топченцата, което позволява циркулация на въздух там. Леката до някъде, до средата или малко под средата. Нагоре има сфагнум мъх. Растението, което в момента се опитвам да накарам да пусне коренчета, този резник е отново от Philodendron verrucosum. Той е омотан в сфагнум мъхът и чакаме. Общо взето чакаме тази малка сладка претенциозна госпожица да пусне коренчета. Има няколко точки на растеж, което е малко парадоксално за мен, защото тук опитва се да започне да пуска растеж. Тук има растеж. Има ето тук също вътре. Се забелязва едно зелено центърче на растеж. Същевременно корен няма. Как стават тия неща, никой не знае. Всъщност какво се е случило? Леката до тук. Нагоре пускаме сфагнум мъхът и пълня с вода на дъното само. Само където се намира леката. По пътя по капилярен път, мисля, че е. Водата всъщност се напоява цялата лека и оттам се предава и нагоре по сфагнума. Никога не е мокро, същевременно никога не е супер мокро, т.е. така да кисне в вода. Същевременно е достатъчно мокро постоянно и никога не изсъхва, което, нали, ако искаме някаква пропагация да се направи, не е добре да изсъхне, защото нищо няма да се случи. Това е другия вариант, по който аз използвам сфагнум мъхът за семихидро. В момента не съм намерила друго приложение на сфагнума, но той може да се използва и за съвсем обикновено отглеждане. Просто аз не го правя в саксия да се отглежда просто с сфагнум мъх. Но в момент, в който опитам, ще го демонстрирам и на вас. Благодаря за гледането.